Здравейте хора, днес ще ви покажа една много интересна игра, която намерих. Казва се Fishboom TNT и не е само за хора, които обичат да ловят риба. Както виждате на екрана, нека направим една вратка. Имате различни риби и квадратчета. Като имате и кукичка. Кукичката трябва да хване рибата. Като хванем рибата, печелим сумата под нея. Доста просто, нали? Сега тук ще попитате къде влиза TNT-то. Ако вземем TNT-то, изпухва абсолютно всички квадратчета в околността и печелям всяка сума, в която има рибка. Тоест, ако тук избухне, ще спечелям 2 евро. Играем с 2 евро, като TNT спина ни гарантира във всяка вратка TNT, но е двойно по-скъп. Ние ще го включим, защото сме рискови играчи и ще играем на 5 евро. TNT спина е 10 евро. Нека пробваме. Ето, спечелих 375. Този тип игра доста го харесвам, 25 евро, защото ми е доста. Аз и в физическия живот обичам да лова риба и ми е доста приятно. Доста ме успокоява. 10 евро. Ето TNT. 10, 25, 75. Айде, супер. 110. Тази златната рибка. 110 евро е доста добре. Ето и кой друг обича рибките, само да покажа. Опа! Ето. И тя обича да яде рибки. Да продължаваме, да не се разсейваме. Все пак сме, за да изкарваме пари. Или поне да се опитаме. 375. Хайде дай нещо голямо, дай TNT. Нещо да избухне. Направи пуф. Хайде. Добре, ще сложим 10 евро. 50 евро. Уф. Доста добре. Голяма рибка. Голяма риба хванах. На 10 евро ми връзва повече. Със сигурност. 20. Добре. Аз почти май се урочасах. 20. Аз почти празна вратка нямам. 50. 10. 40. Вау. Само да не се урочасам. И мисля, че след като спра стрима и спра видеото, ще отида да се взема риба. Защото от тези рибки доста ми се прияде. Хайде още веднъж златна рибки. Още веднъж. Хайде. TNT. 90 евро. Добре. Харесваме. Продължавай така. Продължавай, да. Хайде де. Пак хванахме златната рибка. Браво. Jesus. 270 евро. Ударихме с йомгърт. Ударихме скъпата риба. 100 евро. И за малко TNT-то. Хайде. Пробвам един път на 20. Веднъж 3 пъти. Първи път. Добре. Втори път. Добре. Трети път последно. Последен път. Добре. Ще спра докато ми дава и ще бягам да си купя риба. Ако вие искате да пробвате Fishboom и играта ви е интересна, защото на мен лично ми е доста интересна, доста интерактивна, ще оставя линк долу в описанието, който може да цъкнете и да си я свалите и вие и да я пробвате. Благодаря ви адски много и ще се видим скоро.